Здравейте! В това кратко видео ще ви покажем колко лесно е да попълните профилната си страница в нашата платформа. Нека започнем с качването на заглавната ви снимка. Кликнете върху иконката за снимки и изберете най-подходящата снимка, която ще е първото нещо, което клиентите ще виждат, когато посещават профила ви. Също така можете да добавите лого или портретна снимка. Имате възможност да изрежете част от снимка, която да показва само това, което желаете. Следващата стъпка е да попълните профила си. За да увеличите шансовете си за успех с потенциалните ви нови клиенти, е изключително важно профилът ви да е попълнен над 85%. Това ще помогне на посетителите на вашата профилна страница да се информират и ориентират по-лесно, за да изберат точно вас. След което изберете своето населено място, за да можем да ви свържем с клиенти, търсещи вашите услуги в близост до вас. Важно е да добавите кратък и запомнящ се слоган. Ако имате уебсайт, не забравяйте да добавите линк към него. Тук споделете колко служители имате и от колко време предлагате услугите си. В следващото поле опишете кратко услугите, които предлагате, както и специфични детайли, ако е необходимо. Основна част от профилът ви е въпроси и отговори. В първото поле обяснете как формирате цените си. Дали се базират на час, на квадратен метър или на завършен проект. Важно е да опишете, че цените са специфични за всяка услуга, която предлагате, защото за всеки клиент това е един от първите задавани въпроси. Също така споделете какво обичате в работата си, какво ви вдъхновява и защо вие сте професионалистът, който потенциалните ви клиенти търсят. Така ще им помогнете да изберат точно вас. За да запазите промените, които сте направили, не забравяйте да натиснете синия бутон "Запази" в долната част на страницата. Ако не запазите промените, ще се наложи да попълвате информацията отново. От тази част на менюто може да добавите още снимки, сертификати и линкове към социални мрежи. Всички тези промени ще увеличат значително успеха на профилната ви страница. Погрижете се за тази важна задача да бъде попълнена над 85%. Това ще ви се отблагодари многократно за привличането на значително повече клиенти. Не забравяйте, че усилията, които сте положили, за да попълните профила си, ще работят за вашият успех денонощно. Connecto.bg